момчета! О, гълбач! Вижте, Виктор да се пуши. Качу е! О, майко! Много добра кампания, много добра. Приятно ми. Бат Блейдъл тука! Ай, махай се ви вече ми трябваше. Тъй, айде, обръщай се. Тъй, здрасти, приятно ми, Здрасти, на мен ми е приятно. Сан Исмаилов, a.k.a. Блейдъл, нали така? Точно така. Тъй. Как познаваме? Да не си ясновидец. Може ли на автограф? Може, ама дай ми химикал, ще ми дай. Някой химикал. О, най-добра, стига. Понеделник, момчета, ще нося за всички химикални работи. Днеска запиша нов трак, нали? Трак, да, трак. Нов трак, да. Каса, това трак. Това трак. Добре, имам малко въпрос за вас, приятелко. Ма какво е, Женчо? Тъй, как се казваш? Ти ми каза вече как се Нищо казва. казах, как се казваш? Иксан се казва. Иксан какъв? Исмаил. Какъв ти е псевдонима? Бладер. Кажи го на английски. Блайджер. Добре, какво правиш? Разхождам с тебе, бе, кьорафлис. Добре. Добре, забучи ми го в лицето, ако искаш. Как ще чува да ме умник? С какво се занимаваш? С разни работи незаконни. Обясни. Правя музика. Браво. Каква зодия си? Близнаци. На колко години си? На 27, на 17, на 15. На 15 съм. А какво си завършил? Завършил, извинявай. Нищо не съм завършвал. Основно имаме. Добре. Обвързан ли си? Развързан съм. Колко си висок? Малко. Какъв размер обувки носиш? 42. 42? Какъв размер дрехи носиш? М. Колко си... Що те тъп? Колко килограма тежиш? Към 60. Към 60. Боксерки с липове или прашки? Прашки. Да носиш? Да. Добре. Колко ти е голям? Доста е дълъг. Да ти го показвам ли? Давай. Няма, да. Защо го Изчезни от така. Защо го снимаш? Изчезни от кадъра. Аре, аз не се хващам ми. Махни, не говори, махни се, изчезни. Снимай ти хора, да. Мачайте защо? Кой е Ще се тъпи да се смеем. Кой е най-хубавият ти спомен? Как спах? Кале? А най-лошия? Как направих една тъпа песен? Да с Станислав ли? Не, Аз съм я пирал ли? би ли запял за малко тази песен? Добър ден, запомня. Моля те, Не помня. моля те. Не помня, беше отдавна. В началото. Бях млад и глупав. Бях млад и глупав и не помня. Аз не знам коя е. И аз не знам коя. Моята любов. Това си ти. Така. Чувстваш ли? В момента ли? усещам. Чувствам, да. Знаеш Какво какво чувствам? чувстваш? Умора в краката. Умора в краката. Защо? И че ме тормозиш чувствам. Гордееш ли се с себе си? Наистина. Аз да не се гордея със себе си. И аз съм гордя Махни с се себе от си. камерата. О, така назад ми харесва. Така. Здравей! Кой си ти? А нали ме пита вече? бе? Отново. Аз съм Дарт Вейдър. Имаш ли комплекси? Много. Какви? Ще съм нисък и грозен. Кажи го, знам, че го знаеш. Казах го, бе. Аз съм нисък и прост, без очила, с голям нос. Не. Ама аз съм висок и Има хубав. шамара, че е грозен, имаш също песен. Тъй. Той не се чу, аз съм също. Обичаш ли? Колко дали обичам? Храна. Обичам да ям. Обичам да ям. Да, ли? обичам. Влюбвал ли си се в мъж? Не, ти? А в жена? Да. Кой е най-добрият ти приятел? О, тук са много хора. Най-добрият ти приятел? Много са, бе. Как? Снимай ме имене. Снимай, виж охраната. Аделина 1-7 с парите, бе. 777 Не, 1-17-777 GMS Сади. Тъй, махнете се откъм. Как си наданявал някого, когато обичаш? Я питай пак. Как си наданявал някого, когато обичаш? Никой не съм наранявал. А как сте наданявали? Много гадно. Какви сте отношенията с вашите? Харабежни. Харабежни? 50-50 са. 50-50. Как те наказват или как сте наказвали, ако са спрели да те Без наказват? ком, без излизане. Така ето е тъп. С бой. По тях. Колко често правиш секс? Всеки ден. По цял ден. Не искам вашето мнение, господин Юсеин. Махнете, моля ви.
Ние сме комши с него, няма говориш така. Защо? Колко е най-дългата ти връзка? 0. 0? 1 метър. 2 метра. Защо се разделихте? Защото ми беше много дълъг. Моля? Много дълъг ми беше и не те искаше? Да. И чакайте малко, виждаме националния шампион в бокс. Махни се от тук, Борисов. Моля ви, дайте интервю, моля ви. Да? Здравейте. Напишете ми си името на казваме, моля ви. Направете ми снимка с него. Ето ги двамата. Ай, готово. Продължаваме с вас. Много съм известен, брат. Ротвайлера му викат. Ротвайлера. Яде само живо месо. Ето, отхапа моето ухо. Така. Питай нататъка. Може да ме отриш ми после оттам. Аз мога. Всъщност може да? Не може. Тъй. Защо се раздели? Да. Питам вече бе моето. Отгоре или отдолу? Отзаде. Добре. Не, отпреде, обърках се. Те сме излъгаха. Самозадоволяваш ли се? Доста често, дори в момента. Гадел. Чакайте, Зачита тези въпроси, аз ще ги задам. Не, аз съм репортера. искам ти кажа, че тук и аз съм там, да знаеш. Тошко, вярвам, че тоните бабки се настроижа. Майко, Тошко, верно ли? Ти си призна! От тебе не съм го очаквал. Тихо. Брат Виктор беше вместо мене, не бях аз. За какво служи секса? За правене на поколения. За какво служи секса? За правене на поколение. Неочаквано добра? Реакция. Да, тихо. Кой е най-добрият мъж? Аз. Стелю е най-добре. А коя е най-добрата жена? Стелю. Пламен секса. Пламен секса. Не ви искам мнението. Какъв е смисълът? На кое? Какъв е смисълът? Никакъв. Ами на живота? Ще те преба. Вярваш ли в Господ? Не. Каква е Аз съм идеалността? атеист. Аз също. Каква е идеалността? Ми е гадна. Защо? Защото те преба. Заради това. Страх ли те от провал? Доста. Защо? Защото ще проваля. Това е защото отпочва на Звезда ли начало. си? Да. Колко голямо? Много. Защо хората умират? Защо хората умират? Защото правят глупости. От мен зависи. От мен зависи дали ще правя песни. От мен зависи дали ще правя песни. Царевица, лата ческа, Колко пари, колко? Какво не ти се получи? Няма, Джаро, няма, Какво мар. не ти се получи? Не ми се получи. Последната връзка. Да, ти се... Брат, ти ли ходиш с преслава? Да, аз бях. А вярно ли, че си ходил? Не, това са жълти клюки. Казаха ми, че си спал с Зиси. Сега, има малко въпроси към нашия Майк Тайсън. Моля ви, кажете. Свърши времето. Има още минута и половина. Моля камерите назаре, моля. Изчезни от тук. Моля камерите назаре. Той спре. Моля. Кажете, моля ви, къде тренирате? Не снимай. Без. Добре, нека продължа Сиксан. С Блейда, извинявам се. Аре, докато има време, снимай, бе. Къде за псевдонимът ви? От вкъщи. От едно момченце. Така. Къде тренирате? 5 метра. Йорк, къде се намира това? Славо, патриарха. Под патриарха. Кой е треньора? Станислав Бахчеванов. Треньорката? Не в фитнеса? Дане Бахчеванов, бихте го гледа са пишете. Колко таксата? 30. Треньора е европейски шампион по валя туду. Муай-тай. Кажи няколко думи за Блейда. Клипът свърши. Бачи педерас. Супер. Моля, Назаре, по-назаре. Има снимай и мене. Абе, нямаш право да снимаш, моля се, искаш. Да, добър певец. Чувате ли? Каква подкрепа имате от нашия български Майк Тайсън? Кажете си. Смени името, моля те. Сериозно. Няма се представя. Я си смени пола, бе. Стана жена. Поли! Искам да стана жена. Ела дълга с видеото. Моля, Назаре, скара. Само не скача с тя. Така, изчезнете. Имам още един въпрос. Колко ви е ръката? 51 мачета. 34. Защо? 2 секунди. Край.